Здравейте, вие сте с новия сезон на Мерис подкаст, а днес на гости ни е Владимира Терзиева, фитнес инструктор и нутриционист. Извинявам се, обаче май не мога да го изговоря правилно, с лична кауза. Защо избрах точно нея? Просто трябва да останете до края, за да разберете защо. За мен тя има много лична вдъхновяваща история. И така, може да започваме. Здравей, Владимира. Здравей, Мариана. Много ти благодаря за поканата. Аз благодаря, че успя да отделиш време. Нека да започнем с това. Каква беше причината да станеш фитнес инструктор и нутриционист и как започна твоя път към промяната? Моят път към промяната и като цяло започването ми с фитнес стартира преди 11 години. Като, може би, всяка млада дама и тинейджърка, аз исках да сваля килограми, да съм слаба. За съжаление, тогава нямах необходимите знания и начинът, по който процедирах, беше, че започнах да ограничавам храната, което доведе до здравословни проблеми. Първоначално имах затруднения да ходя до туалетна, които се влошиха и буквално с седмици не можех да ходя без медикаменти. След това ми спря и цикъла и което доведе до естествено притеснение от моя страна на моите родители и започнах да посещавам лекари, за да открият причината за това мое здравословно състояние. И така, за съжаление, това продължи с години, буквално 5-6 години. Аз продължавах да не се храня достатъчно, тренирах в същото време, но тъй като не получавах необходимата помощ относно храненето и не знаех как точно да се храня, с колко количество храна, колко да тренирам, съответно не можех да излезна от този омагиосен кръг. След това аз заминах в чужбина, където завърших университет, но по време на ученето ми там срещнах моя приятел, който все още е мой приятел и той е също като мен треньор. Съответно, когато започнах да контактувам и да общувам повече с него, той започна да ми дава насоки, съвети, да се храня повече. И така ме окуражаваше, че храната наистина е мой приятел и че няма защо да се страхувам. А, и съответно, след като започнах да увеличавам храната, започнах да се чувствам по-добре, да покачвам и килограми. За съжаление, обаче, в този период се контузих и получих коремна херния, което така доведе до операция и точно след тази операция не можех да ходя, не можех да ставам сама, което много ме изплаши. Аз тогава бях на 21, може би, години и за такъв млад човек като мен наистина беше много страшно да не може сам да ходи, особено след като допреди няколко дни е бил активен и се е чувствал добре. Затова, тъй като аз обичам да спортувам от малка и исках да продължа да спортувам, не исках да спирам със спорта, следователно реших, че е време да получа необходимите знания като квалифицирано лице, за да мога да помогна на себе си. И така всъщност започна моята кариера като треньор. Последствие завърших университет, който беше по съвсем друга специалност, но избрах да не следвам тази специалност, а да продължа развитието си като треньор и специалист по хранене. Добре, всъщност колко време ти отне този целият път на промяна, докато вече е дошъл момент, в който да си кажеш, добре съм и съм готова да помагам на другите? След като така започнах да уча и да опознавам повече човешкото тяло, как работи, как работят системите, връзката между храната и работата на тялото и психиката, разбира се, може би така до възвръщането на цикъла без медикаменти, нормално хранене, може би бих казала до една, една година и половина. Една Година година и и половина. половина. Да. Между другото, очаквах, че ще ми кажеш много повече време.
но това е страхотно време. В смисъл, добър резултат бързо се е случило, поне за моите разбирания. Ти ще кажеш, вероятно за теб не е било бързо, със сигурност. Да, Като определено е, може би бързо, но от гледна точка на това, че вече имах необходимите средства, хранех се балансирано и не се страхувах от храната. А, да. Това начин на протокол на хранене, съответно и тренировките, които правих, бяха съобразени с моите индивидуални нужди, години, височина, килограми и така нататък. Следователно, възстановяването не беше чак толкова така продължително при мен, но това може да бъде наистина много индивидуално, зависи от човек до каква степен е развил хранителното разстройство. В някои случаи зависи дали работи с психолог също така, или дали работи с специалист конкретно, тъй като все пак аз до себе си имах моят приятел, който така имаше много дълъг опит зад гърба си в професията и той много ми помагаше всекидневно да преодолявам трудностите, свързани и с тренировките, и с храненето, защото все пак тренировките са вид стрес и като всеки вид стрес, когато човек прекали, те могат да имат и негативен ефект върху тялото. Така е. Добре, сега след като вече твоята мисия е да помагаш на всички, най-вече на жени, избрах една от първите теми, които да бъде свързана с това как да върнем формата си след бременност. Но нека, за да започнем темата подобаващо, да започнем с това на колко жени си помогнала до момента. Приблизително А, бройка. Приблизително бройка ми наистина са хиляди, може би. В последните 7-8 месеца така над 600 поне. А, Впечатляващо число. да, доста дами така ми се довериха последните години, за което много се радвам, че имам възможността да помагам и на млади, и на по-възрастни дами. Наистина от всякаква възраст имам клиенти от 12 годишна възраст до така 60 години. Всъщност, даже най-възрастната ми клиентка е била до сега на 91 година. Така че, Вау. наистина диапазон е много голям. И се радвам, че така всичките тези трудности, през които аз преминах, ми помогнаха да науча важни неща за здравето ам, и да мога да помагам и на други дами в подобно положение. М, Това е много важно и още по-силно е, когато знаеш, че човека срещу теб е преминал по неговия труден път. Някак си да повярваш не, че не казвам, че пред другите няма да се получи и няма да се вдъхновиш по някакъв начин, но за мен лично това е много по-въздействащо и мотивиращо. Защо, нали, в крайна сметка, след като ти си успяла, защо аз да не успея, защо да не ти повярвам и да не те послушам, нали, в случая. Аз така лично бих го приела, но аз съм малко по-национална в това отношение, така че за мен, нали, аз не съм критерий. Добре, нека да започнем с въпросите. Какви са най-важните физически и здравословни аспекти, които следва да се вземат предвид при възстановяването след бременност? Искам само да кажа, да се обърна към всички дами, които може би преминават през този процес или вече са преминали, че бременността е един много стресиращ процес за една жена и разбира се, води до покачване на килограми при повечето дами. Някои дами се затрудняват с свалянето на тези килограми, но едно нещо, което бих посъветвала дамите е наистина да бъдат възможно най-добри със себе си, тъй като ние жените създаваме живот. И това е едно наистина голямо събитие в живота на една жена. И разбира се, има и своите последствия върху тялото, следователно трябва да му се обърне много голямо внимание. Като първото нещо след бременност, разбира се, е възстановяването и почивката. Сънят може би не е възможен за всяка една дама, но колкото е възможно, наистина тя трябва да се опитва да се почива заедно с бебчето, докато и то спи и да може наистина максимално да си почива и да се възстановява след бременност. Особено ако раждането е било секцио. Е много важно да се съветва с професионалист, със своя лекар
и да й се обърне достатъчно внимание за това как протича възстановяването, тя как се чувства, защото е наистина много важно тъканите да се възстановят. И го казвам също, защото аз, когато имах своята операция от коремна херния, мен също ми отне изключително много време да се възстановя. И аз бях изненадана от това колко дълъг е процесът, но наистина, ако се замислим, когато се порежем, колко време минава, докато Да. се възстанови раната, то бременността е още много по-голям травмиращ процес за тялото. Да, а колко време, като говорим за това, колко време всъщност отнема възстановяването и да речем, кой е оптималният период, в който примерно една дама може да дойде с при теб? След третия месец, след петия или може би зависи при всеки? Да, наистина е много, много индивидуално. При някои дами може да отнеме... Нали, има и дами, които се възстановяват буквално няколко дни след бременност. Има дами, които им отнема повече време, примерно 3 месеца, 6 месеца. Вече зависимост и от, разбира се, от детенцето, защото когато детето изисква повече грижи и внимание, една дама не може да, колкото и да иска, просто цялото внимание трябва да бъде отделено върху Да. бебето. Когато и получава, разбира се, и помощ, следователно това вече тя има повече възможност да отдели време и за себе си, за своето възстановяване, така че наистина е много индивидуално и аз бих посъветвала всяка дама наистина да не се сравнява с останалите жени, а да просто да слуша тялото си и как то се възстановява, да се консултира най-вече с лекуващия лекар. Да. То предполагам, не предполагам, то е ясно, че всъщност има огромно значение дали съответната дама е раждала естествено или секцио, но да речем, от личен опит, жените, които са раждали нормално, колко бързо успяват да влязат в ритъм със спорта? Може да им отнеме до 1 до 2 месеца със сигурност. Вече наистина изготвя се необходимия протокол и се гледат различни аспекти. Да кажем, дали има диастаза, съответно дамата. Първо се започва с заздравяване на тазовото дъно. Ако има диастаза, работим върху заздравяване на диастазата. Ако съответната жена се чувства готова, може да няма физическо натоварване, се включват и упражнения първоначално с собствено тегло, като се има предвид коремната стена и заздравяването на коремната стена, за да може тялото да има добра основа за движение, за да не се създават допълнително контузии. Тъй като когато една жена е бременна, тялото започва да се подготвя за самата бременност. Тоест, ставите, особено около тазовото дъно, стават много по-гъвкави и след раждане също трябва следователно да се внимава, защото може това да доведе до контузия, като разтягане на съответно сухожилие, изваждане на става, също завъртане на таза. Вече зависи от това дали съответната дама няма повече гъвкавост, дали няма осложнения, контузии и така. Така разглежда се цялата история на една жена преди да се поеме по пътя отново на физическото натоварване. Но това, което аз бих посъветвала дамите е наистина да се опитат, когато имат възможност да бъдат така активни, от гледна точка на това да излизат навън, на разходки, могат да започнат дори с така нискоинтензивна йога, като начало и вече в последствие да пристъпят към заздравяване на коремната стена, тазовото дъно и прибиране на диастазата. Тези стъпки са наистина важни, за да може, ако в бъдеще се планира втора, трета бременност, тялото да бъде подготвено отново за този процес. Много ми харесва всъщност, че ти говориш за абсолютно всички стъпки и обръщаш внимание на това, че трябва нали, предварително да се консултират със своя доктор, което означава, че наистина си се отдава на това, което правиш в момента. И съм изключително щастлива, че всъщност ти откликна, за да разберем, че всяка една стъпка от заздравяването и постигането на добри резултати са важни.
Нека да преминем към това как физическата активност помага за връщането на килограмите след бременност и какви са най-добрите упражнения за стягане и прибиране на корема, които всъщност са най-важни за всички нас и нашето самочувствие. Разбира се, значи физическата активност първо така увеличава разхода на енергия. Тоест, когато човек се движи повече, увеличава нуждата и от калории, но и калорийната стойност, т.е. енергията, която изразходва. Следователно, когато така хранителният прием е по-малко от съответно енергията, която изразходваме, това довежда до загуба на тегло. Това, което е много важно да се вземе под внимание и да знаят дамите, че не е добре да след раждане да се ограничава храната прекалено много и да се следват много така рестриктивни диети или калорийни дефицити, тъй като това може да доведе до спиране на кърмата. Тоест, хубаво е, ако се чувства добре и ако имате разрешение от техния лекар, да започнат с, пак казвам, повече движения, като разходки, йога също така, въобще нискоинтензивни активности, които ще подпомогнат за изхвърляне на излишната вода, също така забързване на метаболизма. Другото нещо, което подпомагат силовите упражнения, също така за заздравяване на мускулите. Когато мускулите са по-здрави и и по-често се тренират, това довежда и до забързване на метаболизма, защото мускулите като цяло имат нужда от повече храна, така да кажа. Следователно, пак се получава същото нещо. Ние изразходваме повече калории, отколкото приемаме чрез храната. Но трябва естествено това да е на лице първоначално. Другото нещо, разбира се, физическата активност подпомага и психичното здраве, настроението, енергията, за да може една жена да се чувства естествено и достатъчно енергична, доколкото е възможно, разбира се, да може да се грижи за детето, за себе си и също така. Затова упражненията със сигурност имат полза не само върху свалянето на килограмите, но това човек да се чувства добре и да има повече енергия, за да може да през ежедневието да върши нормалните си дейности и задължения. Друго нещо, което подпомага, е заздравяването на ставите, на сухожилията. Тоест, когато следваме една прогресивна програма с прогресивно натоварване, ние постепенно представяме стреса на нашето тяло и то има време да се приспособи към дадения стрес, защото тялото винаги търси начин да се приспособи към натоварването. И следователно ставите се стават по-здрави, сухожилията също така. А когато много рязко започнем да тренираме и натоварването е прекалено много, това може да доведе до болки в ставите, болки в тялото, като цяло изхващания. Другото нещо, заздравяването на коремната стена. Много е важно първо, след раждане, жените да изпълняват упражнения за заздравяване на тазовото дъно. Ще дам така някои примери за тези упражнения. Едно от тях е лягаме по гръб на пода и дишаме и на издишването гълтаме пъпа колкото можем към гръбначния стълб и задържаме. Това също така се нарича и вакуум упражнение, но разбира се, пак казвам, трябва да бъде изпълнено на пода, за да имаме достатъчно опора от пода. Другото упражнение, което може да се изпълнява е с тазово изкривяване. Отново лягаме по гръб на пода и леко извиваме таза нагоре към тавана и след това го залепваме надолу към пода. Т.е. да няма разстояние между пода и таза съответно. И така повтаряме, да кажем, за 30 секунди. Постепенно започваме да увеличаваме съответно времето, което изпълняваме упражненията. И още един пример е пак лягаме на пода и се опитваме да стегнем така мускулите
около пикочния мехур, все едно стискаме да не ходим по малка нужда до туалетна и след това освобождаваме тези мускули. Стискаме колкото можем тези мускули, т.е. да не ходим все едно по малка нужда и освобождаваме. Пак така с задържане за няколко секунди и освобождаване на напрежението. Това са някои от примерите. Разбира се, това са упражнения за заздравяване на тазовото дъно и така вече за прибиране на диастаза може пак да се започне с упражнение като лягаме по гръб и държим коленете като пирамида. И съответно приближаваме коленете към корема, държи корема стегнат, се едно гълтаме пъпа навътре към гърба и след това връщаме обратно съответно единия крак и повтаряме същото с другия. И така, има още доста упражнения, които могат да се изпълняват, но най-вече е добре съответно дамата да види точно правилната техника, защото нали, визуално и с обяснение най-добрия вариант, за да може да се изпълни упражнението правилно, с правилна техника. Съгласна съм с това, защото аз самата имам диастаза, не знам точно колко сантиметра, те първа трябва да отида да разбера, но наскоро се запознах с едно момиче тук в града, в който живеем и тя, понеже също има диастаза, ми предложи да почна да правя друг вид коремни преси, а не тези, които са стандартните, защото тя каза, че за мен не са добре. И аз първоначално не усещах такова натоварване и бях решила, че едва ли не по никакъв начин не помага това и няма да се случи нищо, но всъщност се оказа, че те са си съвсем окей. И на следващия ден си имах мускулна треска, което беше, нали, очудващо за мен и вау. Но определено явно има значение какви коремни преси правиш и упражнения, специално за диастазата говоря. В тази връзка, можеш ли да ми кажеш колко често се сблъскваш с жени, които имат, примерно, инсулинова резистентност? Аз чувам, че нали, напоследък се среща почти всяка втора жена с такъв проблем. Аз самата съм с такъв проблем от 7 години и свалянето на килограми е буквално мисия невъзможна. Би ми било интересно да кажеш твоето лично мнение и статистика за това. Наистина много дами имат инсулинова резистентност и друго нещо Хашимото. Тези две неща много често се срещат. Да, в моята практика наистина има много дами точно с инсулинова резистентност, които нали, идва при мен с цел да свалят килограми и едно от най-големите затруднения, че до сега не са успявали да се справят с свалянето на килограми. Това, което е много важно при инсулиновата резистентност е наистина, когато се свалят килограми, те да бъдат комбинирани с, пак казвам, структурирана тренировъчна програма. Защото тялото има много по-различен отговор от упражненията със съвкупност от един, пак казвам, индивидуален режим на хранене и реагира много по-добре. Тъй като, пак казвам, когато тренираме тялото и по-точно мускулите, ние работим върху това те да стават по-здрави. И когато, да кажем, направим една тренировка, тялото следващите 48 часа, това, което има за цел е да направи мускулните влакна по-здрави, което води първо до прогрес, второ до, кажем, заздравяване на мускулните влакна и изграждането на по-силни, на по-здрави, следователно ние следващия път по време на тренировка се чувстваме по-силни, може да изпълняваме повече упражнения, да кажем, или повече повторения, вече в зависимост от програмата. И това води също така до изграждане на мускулна маса, която мускулната маса изключително добре се отразява на хора, които имат инсулинова резистентност. И така може наистина да подпомогне свалянето на килограмите и отговора на тялото към съответно определените храни, които покачват инсулина. Тоест, определено, ако има дами или естествено и мъже, които имат инсулинова резистентност, е наистина много важно да следват комбинацията от тренировъчен и хранителен режим, за да може тялото да получи най-доброто, за да има резултат от съответните режими. Можеш ли да ни кажеш
ясно е, нали, в случая, че храната влияе много на това как нали, ще се възстанови на тяло, колко бързо ще отслабнеш. Нали. Също съм чувала, че всъщност всичко е 80% храна, 20% спорт. Ти ще ми кажеш дали е така. Но как всъщност как се справяме с това хранене? Може ли да ми дадеш пример? Как да се борим с желанието да ядем сладко, въглехидрати и всякакви такива неща? Да. Ами, желанието за сладко, нали, може да бъде разгледано по много различни така, ъгли и гледни точки. Ам, Жаждата за определени храни понякога идва, защото ние самите имаме дефицити в тялото. И следователно, сладкото е вид въглехидрат. И понякога то може да бъде преразгледано като нужда на тялото да си набави енергия. И съответно, сладкото, естествено под формата на захар, е най-бързия източник на енергия, тъй като той се води бърз въглехидрат. А, Друга причина за жажда за сладко може да бъде стреса. Често, когато имаме прекалено много стрес, било то психически, физически, това може да ни подтикне да се храним с повече сладко, да прекаляваме. Аз също работя с дами, които се затрудняват точно с този проблем, с емоционалното хранене. И в такъв случай е много важно да обърнем внимание и на стресорите в ежедневието. Било то работата, естествено, начина на мислене, също така дневната активност. Наистина могат да бъдат различни неща. И семейната среда също казва голямо влияние. Така че е много важно, когато стане въпрос за емоционално хранене и жажда за сладко, да кажем, да се обърне внимание на стреса, като естествено се предприемат малки стъпки към справянето на стреса. Естествено, всеки така се сблъсква с стреса, няма как в днешно време, но трябва да имаме начини за справянето ни с стреса, защото колкото по-често реагираме на стресова ситуация, толкова повече тялото се свиква да е в това състояние на стрес и съответно това става нещо нормално за тялото и то постоянно е в състояние на стрес, постоянно реагираме. Нещо, което е хубаво да работим върху него, е това да не реагираме на стресови ситуации или на проблеми, защото проблеми винаги има в живота, но отговора ни към тези проблеми може да се промени, тъй като той оказва влияние на нас директно и както аз обичам да казвам, когато се ядосваме, нали, много често се едно си пием собствената отрова, защото дали се ядосваме на себе си, дали се ядосваме на някой друг, ние винаги това ядосване произлиза от нас и то не афектира човека от среща или ситуацията, афектира директно нас. Така че управлението на стреса, естествено, то винаги не е толкова просто, но малки крачки към това да се чувстваме по-добре физически и психически, било то с включването на тренировки, с подобряване на храненето, колкото така питателна, много обичам тази дума, питателна е храната ни, т.е. богата на хранителни вещества, толкова повече тялото си набавя необходимите хранителни вещества, не само въглехидрати, протеини, мазнини и фибри, но и витамини и минерали. И когато започнем да се храним балансирано, ще забележим, че с времето тези жажди намаляват. Друго нещо е, че последно искам да кажа, хората често, когато искат да свалят килограми, започват да си забраняват определени храни, което води до още повече увеличаване на желанието за тези храни. Все едно сега да ти кажа, нали, не си мисли за синя крава. И ти няма как да не си мислиш за синя крава. Нали? Точно това ти е в ума ти излиза като картинка. Така и с сладкото. Нали? Понякога е хубаво да не си поставяме забрани, а примерно да си казваме, да, ако искам, мога да си хапна, да кажем, едно парче торта. Нали, ако вземем предвид, че останалото 70% от храненето е балансирано
и здравословно. Например, мога да си хапна едно парче шоколад, две парчета шоколад, нали, без да трябва да си слагаме тези бариери, тези ограничения. Защото всеки е индивидуален, пак казвам, и някои хора всъщност се справят добре с такива ограничения. Нали, казват си не и не. А, и не посягат към тези храни, докато при други, нали, е по-добре да имат тази възможност да знаят, че тези храни са забранени. Да. Благодаря ти за изчерпателните отговори. За финал, моля те, дай съвет на всички дами, които имат притеснения с това, че не могат да се възстановят бързо. Как могат да те открият? Какво представлява работата с теб? И защо трябва да те потърсят? Първият ми така най-важен съвет към всички дами е да не търсят бързите диети и а, отслабването с възможно най-много килограми, защото това не е устойчиво и не води до изграждане на почти никакви навици, а често това води до ограничаване на храната за определен период, който ние сваляме килограми, но също така губим подкожни мазнини, губим мускулна маса, а, и след това, тъй като тялото не винаги търси начин, пак казвам, да ни предпази от такива ситуации, то съответно има своите механизми и ние започваме да изпитваме зверски глад, следователно се храним още повече, което пък води до двойно покачване обикновено на килограмите. Така че увеличаване на дневната активност, било то чрез разходки, било то чрез дори повече движение в ежедневието, също така включването на тренировки, силови, бих препоръчала. Естествено, това не означава много тежки тежести. Първоначално винаги се започва с леки тежести, докато човек се викне, а и може да не увеличава тежестите. Има различни начини, които може да се заздравят мускулите, не винаги с тежки тежести. Така че това са моите най-големи съвети. Да не търсят бързи диети, детокс чайове, добавки за отслабване, прахчета и въобще всякакви таблетки за отслабване, защото това не е решението и няма да доведе до желания ефект в бъдеще. Имаме едно тяло и е важно да се грижим за него наистина добре и да не бързаме за никъде, защото здравето ни е най-важно. Ако, разбира се, искат да работят с мен, могат да се свържат с мен, могат да се свържат лично с мен на моята инстаграм страница vladi.fitness.coach, на английски се изписва, разбира се. Или могат да ми пишат и, разбира се, на лично съобщение в Facebook. Владимира Терзиева е моя акаунт. Защо да работя зад мен? Защото аз наистина вярвам, че могат да помогна в изграждането на навици, които да им помогнат наистина да се научат как да се хранят балансирано и как да превърнат здравословното, тренировките и храненето в начин на живот, а не само в краткосрочна диета. И да се научат как да се бъдат във форма целогодишно, не само за лятото или не само в началото на новата година. Ще се радвам да откликна на, естествено, всяко съобщение. Аз винаги отговарям на съобщенията. И последното нещо, което искам да кажа, начин по който работя аз, че първо се така запознавам с човека, опознавам неговите цели, неговите заболявания. Затова и всъщност за момента не предоставям така възможността човек да си купи режим така от мен на готово, преди да съм се запознала съответно с човека и да съм преценила, че мога да му помогна. И това са първоначалните стъпки: опознателен разговор или среща. И разбира се, следователно след това изпращам индивидуални въпросници. Винаги това са двете стъпки, за да може, естествено, програмите, пак казвам, които изготвям, да са максимално индивидуални и подходящи за човека, за да може да ги спазва дългосрочно. Добре, благодаря ти много за изчерпателните отговори. Харесва ми начинът, по който работиш. Аз мисля самата да се възползвам. Благодаря всички на вас, които слушахте Мерис подкаст. Ще оставя линк към профилите на Владимира и до нови срещи. Благодаря.